нещо силно ме привлича. Не пропускам нито ден. Хайде стига, не отричай, че от всички гледаш точно мен. По инерция се спускам и кипи адреналин. Няма начин да те пусна, без огън няма дим. Не, няма дим. Давам време. Давам време. Тъй като програмата ми е много напрегната, много натоварена, изобщо нямам време за фитнес. Междувременно, между всички тези репетиции и записи, имам да направя музикални терапии на 2 места, тъй като аз практикувам като музикален терапевт в столичен център, който извършва дейност, социална дейност с деца, които са с различни физически и ментални проблеми. Също така имам клас в столично училище в Овча купел, където също правя музикотерапия за деца, които имат специални образователни потребности, и нашата цел е да ги интегрираме по-лесно в нормалната училищна среда, за да могат да напредват и да се развиват и да успяват да се обучават наравно с другите деца. Също така, това, което предстои, е съвсем скоро да ви заведа и в центъра в Горубляне, в сградата, която ще се превърне в център за работа с деца с аутизъм и също така за обучение на специалисти в поведенчески анализ, които да могат след това да работят специализирано и адекватно с децата с аутизъм, за да може да им се помогне по най-добрия начин. Също така, съвсем скоро предстои и кръгла маса, на която ще се обсъждат проблемите на децата аутисти и как ние бихме могли по някакъв начин, вече чисто законово, да успеем да им помогнем. Много се вълнувам, защото след броени минути ще излезем на сцената на конкурса на Българското национално радио "Златна пролет" с Ненчо Балабанов да изпълним за първи път дуетната ни песен "Дай ми време", която е по негова музика и текст и аранжимент на диджей Роско. Вълнувам се и се надявам да успеем да спечелим журито, така че да гласува за нас и да преборим останалите претенденти за голямата награда. И се надявам да спечелим. 5-6 години, може би, назад във времето е идеята за песента, но не бях намерил реализация дълго време, защото си представях огромни, мащабни брас секции, които да бъдат отзад. Много американски си я представях да изглежда. Йоана е страшна. Тя влезе в студиото и изпя го от раз. Беше си го репетирала вкъщи 120 пъти сигурно. Беше желязна, влезе, изпя си го и стана страхотно. С много настроение и парчето е много такова веселяшко и закачливо, така че се надявам да им хареса на хората. Вълнувам се, разбира се, как ще го възприемат хората, защото диджей Роско пък направи един страхотен аранжимент. Музиканти други свириха вътре, участваха, има доста разнообразни и живи и електронни звуци вътре, което стана много интересно. За пръв път се представя това парче, наистина. Давам всичко от себе си, забавлявам се от сърце и каквото стане, божа работа. Ако спечелим, страхотно би било, разбира се. Няма да откажа. Госпожи и господа, Йоана Драгнева, Ненчо Балабанов и диджей Роско. Нека да чуем тяхната песен "Дай ми време", музика и текст Ненчо Балабанов, аранжимент диджей Роско.
Аплодисменти, аплодисменти! Много съм развълнувана. Току-що изпълнихме за първи път дуетната ни песен с Ненчо Балабанов "Дай ми време" на сцената на конкурса на Българското национално радио "Златна пролет". Усещането е невероятно. За първи път представихме тази песен и пред жури на живо и силно се надявам да сме успели така да спечелим сърцата им и да предадем и да сме придали хубаво емоцията, която вложихме в песента, да успеем да спечелим сърцата им и да гласуват за нас. Пък да видим дали ще се наредим сред финалистите. Аудиторията така прие много радушно нашата песен и всъщност и конкуренцията е доста сериозна, което не трябва да се пропуска и разбира се да се подценява. На конкурс като на конкурс. Ще видим на финала какво ще се случи. Стискаме палци да бъдем отличени. И бих искала и всъщност ще се радвам много, ако спечелим награда, защото това ще бъде едно признание за нашия труд. Ние положихме много усилия, доста време работихме върху тази песен. Тя претърпя много промени в студиото, като аранжимент, като звучене. Презаписахме наново много от инструментите. Това, което е интересно и забравих да спомена, е, че баща ми е изсвирил всички китари и специално свири на венецуелско клатро, което се чува и придава този интересен хавайски привкус на песента.